Уважаеми господин председател, уважаеми министри, уважаеми колеги! Аз също ще се присъединя към обосновката, която представи колегата ми Филип Попов за създаването на фонд Северозапад в член 1 на проекта на закон за държавния бюджет на Република България. Едва ли е необходимо да ви убеждавам колко важно за този регион е осигуряването на подобна инвестиция, публична инвестиция, защото бедността, лошата инфраструктура, безработицата, миграцията, риска от социално изключване на големи групи хора са безспорно характеристики, много видими и значими за този регион, който сме и ние с него като народни представители избрани в този парламент. Ще върна малко времето назад и ще припомня, че подобно усилие беше направено в периода между 2014 и 2016 година, когато с усилията на всички публични власти, от общините до държавните институции и с огромна част от неправителствения сектор, беше създадена една целенасочена инвестиционна програма, която касаеше не само Северозападния район, но и други изостанали райони на страната. Тази целенасочена инвестиционна програма в крайна сметка потъна в небитието и не беше приета от Министерски съвет и не беше финансирана. Аз знам много добре какво е мнението на уважаемия господин министър на финансите за тази програма. По повод една информация, която поискахме от Комисията по регионално развитие за съдбата и неговото становище беше, ако мога да с едно изречение да го формулираме, че вероятно ефект от финансирането и би бил спорен. Затова, уважаеми господин министър, ние сега предлагаме обратния подход. Разбира се, с приоритети, които според нас трябва да бъдат финансиране на интегрирани проекти, които носят и икономически ефект, естествено подобряване на инфраструктурата, развитие на регионален туристически продукт, инвестиции в човешки капитал. Парламентът да осигури тези средства в държавния бюджет, а вие, Министерство на финансите, разбира се, в диалог с местните власти и с регионалните институции, да формулирате критериите, по които те да бъдат ефективно изразходвани. Аз ще дам пример с моя избирател район, с Враца, която в момента развива два много важни икономически проекта, които ще доведат до създаването на хиляди работни места. Ако в този момент с подобен фонд бъде подпомогнат областния град, ще бъде развита една промишлена зона, една индустриална зона, която ще даде перспектива за още подобни инвеститори, за още повече работни места в един изключително тежък от социално-икономическа гледна точка район. Заедно с това от години стои като възможност реализацията на проекта на моста Оряхово-Бекет, който при всички случаи ще внесе едно огромно икономическо оживление в цялата област, цели избирателен район. Това са само примери за това как подобен фонд, ако бъде подкрепен от всички народни представители при днешното гласуване на проекта за бюджет, и аз апелирам към моите колеги от Северозапада, в което не се съмнявам, че ще го подкрепят, но апелирам и за това те да убедят своите колеги от своите парламентарни групи да подкрепят това наше предложение. Сигурен съм, че с това ще дадем един огромен шанс на този регион и на хората, които живеят в него, да останат там и да видят перспектива и надежда, че и Северозападна България е част от възможността за едно бъдещо развитие, догонващо другите райони и даващо европейски перспективи. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми господин Иванов.